На, ела да видиш нещо. Как е настроението? Супер! Ето е така и нямаш вече проблеми. Нямам проблеми. Наско, може малко да поснимаш аз с Румите да си поговорим пред камера малко това? Когато Лески ме погледна от портрета на парите. Здравейте, Магнит. Само брат обаче. Ми ти така снимаш, бе? Добре, ти така снимаш ли, между другото? Ти обратно снимаш. Да, да? Да. Я да бъда. Ами то се върти, бе. Виж ли?